senatore Mariano e Toni Tancesi. Категория 62 килограма, Тони Танчев за Бучиняка, за домакините Мариано Салваторе, ново име, още едно, покрай Мауро Армандо, подходния отборът. За сега овие измени кай Тиамеоро не допринесуваят нищо. По-значено да се измени на Душекот и Овде Гонея по Италия. Судия на Душекот Джан Пиеро Габиани в оваа борба, категория 62 килограма, зони наши. Гачите са включи. Позоцна. Мариано Салваторе, но изписани на Тони Танчев. Опасна ситуация с Юзеча, не очакваше рако повечето на Мариано Салваторе. Ако и не се е само, ке може да го слушнете за момент, Тони Анчев, кога за да е нещо в публиката. Промена на категорията, а победа. Как го видел Фериола? Победи за категорията не би трябвало да има проблем, бидейки 48 Соколов го победи убедливо в Радович на Туш. За мен нямаше проблеми. Тони, и аз гледам възбуден си сопът. Участвам нова победа и се екнува второ такова. Първият поем го освои Тони Танчев. Тя продължи своя акция. Тя продължи. Два поема. Додали Джан Пиеро Габиани. Да видим дали господията Кноп. Судията от пилот. Так, точно така. Ги прифати. 30-0. 30-0. Сега новият борби. Мариано Салваторе за своята екипа започна най-добро, но Тони Танчев е отличен борач. Отлична акция. Още един поинт. 4-0. Отлично го прави това. Тони Танчев, нови два поени. 6-0. Ели, Тони Танчев полека, но сигурно он победа с технически туш. Един язик на лепотрената победуване за 3 борби. 30-0. Офензива, офензива и за свои правилни поем, втори от борби Мариано Салваторе за своята екипа. 6-1. Това сигурно ке му донесе един позитивен поем, но да последим за сега оваа борба. Да, но, а вот,
се обидува Мариано Сега втора. Тони Анджел, която е го правила 10 време. Отеден поен до технически туш, но бидейки има противник от отвоено поен. Кипи това 4 спрема 1. Крайна борбата в овој момент. Костојва и тој потребен поен, нова победа 15 спрема 1 в овој момент. 15 спрема 1 или 4 спрема 0. Аплаузи за Жужани. Аплаузи и за Мариано Салваторе, кој успеа првиот позитивен.